Бившите футболисти на Левски, Гошо Гинчев и Димитър Иванков се включиха в благородна инициатива. За трети път известни личности раздават храна, като този път събитието бе столичния квартал Орландовци. Събраните благотворително-хранителни продукти бяха осветени в църквата Света Петка, след което раздадени на нуждаещите се хора. Над 500 семейства и самотни възрастни хора бяха посетени от доброволците, за да получат хранителни продукти, включващи пресни плодове и зеленчуци, както и пакети с трайни храни. Разбира се, като бивши футболисти Гинчев и Иванков, нямаше как да не отговорят и на няколко въпроса относно ситуацията с футбола в България. Още спортни новини ще намерите в секцията Спортал ТВ.